Нека брата да дојде, виж ти по скасен, дай го брата. Дай го брата, дето е имал инфаркт. Инфаркт е имал, инсулт е имал. Нека дојде брата тук на се. Дай го сестра на се. Огънят на се те един от тебе, сестра. Да бъде свободен. Слава и хвала. Той брат не спряна с мен. А ти пълен с духа, брат. Нов човек, нов човек. Чикараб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 abab Ти инсулт ли имаш или инфаркт? Не мога инсулт, ти се хватиш. Не, а ти имаш... Сега, сега... Ти каза нещо, че на сърцето си мога. Има, то беше. Ай, Свето вървеш в името на Исус, заповядваме... Опа. Свето вървеш вън от него. Тая болест и немощна... Той апарат, как се казваш? Вестибуларния апарат, вън от него в името на Исус. Разрушаваме всяко робство в мозъка ти. Бъди свободен, брате. В името на Исус. Алелуя. Даваме ти Божия слава. Почва ли ти докосва Господа? В името на Исус. Слава на Бога. Бъди свободен. Чекай, чекай, че той. Нека да седне, да седне. Да седне, брате. Фур, бабаши, калавати, педевика. Молете се, молете се. Силата на Бога. Този брат. Огън! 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 Святия Дух ти огън да разруши проклятието в живота ти. Проклятието в живота ти да бъде разрушено. Окултизма в живота ти. Твоите предшественици са правили някои неща, които са, не са правилни. Окултни работи да бъдат разрушени в името на Исус. Всяко нещо, което са направили за тебе и за семейството ти, да бъде разрушено в името на Исуса Христа от Назарет. Дявол да излезе от ума ти. Дявол да излезе от ума ти в името на Исус. Опа! Искам да благодаря на Бога, че тази вечер съм просто нов човек. Имах голям проблем с главата си, не може да се стисна очите и да се направ. Сега се направ, стискам си очите и нямам проблем. А преди ти се биеше свят така? А преди само като се стисна очите и правях така. Ага. А сега съм перфект. Благодаря на Бога за тази чудесна вечер. И освободение на моята глава. Когато брат Пламен спомена, нали, че тая вечер са много хората и няма да може да разположи всеки един. И той каза, молете се, поставете си ръката там, където имате проблеми. Да, на болното място. Да. И това ще бъде изцелен. И аз си сложих ръката на главата. Честно се учите в пърта да се моля и си хорти това. Бог да му освободи от всичко бъркеза, който бил. И после колко време съм се молял, какво е било, що е било, аз не знам, не помня ли. Но после, че там дойдоха мазинаха, не мога да бъдам. Да, аз те видях, че силата на Бога е върху тебе и казах да те доведат. И тъй като дойде вече тогава... Аз тогава бях вече почти готов. Ти беше почти готов. Да, не, да, не. Почти казах. Сега как? Сега съм супер. И първото ми нещо, като се прибрах, застанах прав. Готова си гимна си на тези, за да проверя дали наистина съм. И сега се увери, че съм интересен. Слава на Бога. Е, това е. Слава на Исус. И цялата слава отдаваме на Исус. Само Исус, няма да. Брат Пламен просто е един Исус. Цялата слава на Исус, слава на Бога. От колко дена си добре вече? От една седмица, значи точно тъй като споменах сега и на пастор Брумен, че 7 години и половина, но след това се отвъртеш с мене. 7 години и половина. Световъртежа. А, световъртежа. Вижте ми със свят и не може да върва по права линия, не може да се направи.
не мога да стискам очите, а сега се чувствам перфектно. Една седмица никакво хапче не съм. А преди, значи, в продължение на целия година и половина, всеки ден аз ми е хапче. За да не ми се ми се. А сега съм перфектен. Много се радвам, много се радвам. И аз благодаря на Бога.